Вие гледате Code Health TV, а това е предаването, в което изкуството, бизнеса и спорта правят един триъгълник, но не масонски, с общ сбор на ъглите 180 градуса. И нашия гост има някакво триъгълника в себе си, защото... Това е интересно. Да, защото се занимава с много неща. Да. Едно от свежите лица на българския YouTube. Същевременно актьор човек. Един от младите актьори. Младите актьори. Същевременно и като, от време на време и като репортер се изявява там. От младите репортери. Да. Чефо! Чефо, здрасти, Чефо! Здравейте, пичове, господи Боже мой, с тези метафори с триъгълниците в началото за малко ме изгубите и рязко да се тръгна. Аз ще тръгна вече, да. Издържах. Имаш. Добре, ти се занимаваш с тези три неща, това е което ние знаем. Ти си актьор, ти си влогър, ти си репортер, чат-пат. И при всичките неща е силно казано. Се занимавам и че, или че съм. Добре, ти сега си характерен много с това, от това, което сме виждали, че не се взимаш много на сериозно, но това си едни доста сериозни занимания. Къде най-много време отива при теб? Знаеш ли, аз се вземам на сериозно единствено за това, за което съм учил. Аз съм актьор и мога да се нарека такъв. Да. Репортер съм, но не мога да се нарека такъв, защото това го правя малко като развлекателно, нали, занимание, както и влогър. Не съм учил за да стана влогър. И най-странното е, че нещото, с което аз мога да се определя наистина като такъв, завършил, дипломиран, 4 години положил труд да стане такъв, много често в обществото, нали, за актьорите, всеки може да каже, че е актьор. Много често се прави това, не знам дали сте забелязали. Никой не може да каже така, аз съм лекар, да. Нали? Или аз съм пожарникар. Ама я някоя плеймейтка, я някоя, нали, от конкурс за красота ще каже, аз съм актриса. Ама с какво си актриса ти, бе? Чакай малко. И не само по конкурсите. Много често хората казват, аз съм актьор. Какъв актьор си ти, извинявай? А в Талин, смяташ ли, че трябва да си завършил, примерно, надвис, като не е уважената школа за актьори, за да се наречеш актьор, или може да си така един доста добър натурчик? Школата. Може, но масово тази дума просто си се използва ей така, е, да. И тя е олекнала и много често също актьор звучи като актьорче. А, ти си актьорче. Как така актьорче? Защо умалително, нали? Има ли политиче? Има ли таксиджиче? Бе, политиче има, да ти кажа. То верно, че има. Има и политичище. Добре, зачиташ ли твоята влогърска кариера като... Разчиташ ли я като някакъв тип халтура? Това за тебе е ниската летва на актьорството ли? Защото се заговорихме за професията ти, да, и призванието ти на актьор. Халтура ли е тогава влогърството? Ами не, не бих казал, че е халтура, човече. Както си го възприемеш през собствената призма, ти ако имаш едно хубаво послание, може да го дадеш на своята публика и на сцена и пред камера. Друг е въпросът вече, когато се изявяваш пред камера и конкретно в YouTube, някак си всичко те дърпа ти да нямаш послания. Колкото си по-без послания, колкото си по-лесно смилаем, толкова по-хубаво е, така, за гледанията ти. Което не те кефи. И това е вечният сблъсък. Да. Еми, какво да не ме кефи, то целият свят е устроен така, то и театър е устроен така, бих казал. Много често по-лековатите така, постановки, нали, се радват на по-голяма публика. Но като цяло, думата халтура е по-скоро отношение към дадената работа. Така мога да го определя, мисля, че по-добре. Но пък има със сигурност една голяма битка и при тебе, и при много твои колеги, че трябва да намериме границата между това къде си скарват пари и къде правиш нещата, които искаш да правиш. И аз съм сигурен, че при тебе тия две неща много се борят, защото все пак, нали, всеки трябва да яде. Обаче същевременно пък искаш да правиш нещата, които те кефят. Как се бориш ти с това нещо? Как приемаш, примерно, провали, когато правиш нещо, което искаш да правиш, а пък то не ти донесе нищо? Ами ето, в момента съм в един такъв подобен сблъсък, защото смея да твърдя, че последните ми така клипове и неща, които съм пуснал в YouTube канала си, носят някаква стойност. Те са разговори с популярни българи, които имат какво да кажат и се зарадваха на изключително малко гледания, което естествено те демотивира. Демотивирате също това, че когато пусна как реагирам на някой представител на малцинствен етнос в България, който играе кючек и изглежда нелеп, това убива от популярност и убива от гледания. И то ясно всичко, нали, е развлечение в тази платформа, ама пък в моето съзнание не всичко е развлечение. И аз като човек, който има аудитория, не може да прави само това. А много често аз го правя даже на сила, за да мога да
така привлека аудитория и хора, които да изгледат качествените неща, които правя. Вие сами знаете, че нали, като хора с подкаст, който е изключително смислен и стойностен според мен, един от най-добрите подкасти в България, се радва на така аудитория, която е много нишова и това не може да се разрасне. Това, не, вие никога няма да имате гледанията, които има една поп-фолк песен за, за един ден. 100% да. 100%. И не това, се опитваме. Да, на мен лично ми е тъжно. Това ми е тъжно. Добре, тук идва, естествено идва и големия въпрос. Трябва ли изкуството да възпитава? Има ли такава функция според тебе? Защото ти си на много интересна позиция. Ти си човек от артистичните среди, възпитаник на надфис, истински актьор, както казахме, но си и влогър. И е много лесно за теб да се каже, ти си само едното, ти си и двете, ти съчетаваш две полярни позиции. Въпрос е, има ли изкуство такава нужда да бъде възпитател, да задълбочиш темата на влоговете, да не си винаги мейнстрим, да дадеш послание, да кажеш, защото те гледат преди млади хора, даже и много деца. Да, да. Прав си, има една много хубава реплика за изкуството, че то не е да дава отговори, то е... Да какво? Задава въпроси. Да задава въпроси. Да. То нали, трябва да те разчувърка. Също, изключително мъдра реплика, която ни остана в съзнанието е когато Кито Дар ми гостува в така един епизод в моя канал, когато стана дума точно за, за промяната в хората. То е свързано и с нали, възпитанието. И той каза нещо изключително смислено, че ти няма как да промениш хората, ти само можеш да им дадеш възможности. Така че аз ще продължа по моите си начини, аз да давам някакви такива възможности, но не съм възпитател и хората могат единствено, ако те пожелаят да станат по-добри версии на себе си и по, да кажем, възпитани, нали? Няма как да стане чрез ютубър или чрез, дори чрез театър. Те вътрешно в себе си трябва да го пожелаят. Изиграйте някаква степен на лоша шега това, че стана толкова бързо популярен и то с неща. Те имаха доста стойност в тях, но бяха по-за масовата аудитория. И сега, когато искаш да правиш неща, които са повече те интересуват, по-дълбаеш, дълги разговори да правиш, не се приема добре от аудиторията. Ами в началото винаги искаш естествено да събереш по-голяма аудитория. Това е много важно. И когато вече имаш, тя някакси може би очаква да правя това, което съм правил преди година или преди година и половина, когато нещата са били крайно развлекателни. Те са били забавни тогава за мен, те още са, но така има подчертан комедиен характер в смисъл чисто, как се казва в изкуството, не условно, ами, че забравих думата, безцелно, просто. Просто безцелно, нали, да разсмееш някого. Да. И в момента бих казал, че съзнанието ми не работи по този начин. И да, трудно е. Малко е трудно да отговарям на очакванията, които са били от преди една година, да кажем. Как се промени самият ти през тия колко? Две години, три години, откакто си? Точно две години навърши канала ми преди... известно време. Преди две седмици. Как да, се промени Чефо за тези две години? Всеки човек расте най-малко. Няма как да не пораснеш с нещо такова. Аз лично напоследък се чувствам и не толкова мотивиран да давам тези добри, ако щеш, уроци, които съм правил като съдържание, нали, като конкретни клипове. И оттам идва промяната, че преди всичко съм го правил безрезервно към моята аудитория. А сега моето желание го поставям под съмнение. Защото когато направиш няколко хубави неща и видиш, че въпреки това ти срещаш някакво недоволство, което е пряко срещу теб, срещаш и недоразбиране и някак си кажеш, чакай малко, аз общо взето дори в съзнанието ми, а аз за този народ, нали, що ще ставам курбан? Нали знаете тая приказ, където уж се е казали на апостола. И има няколко много смислени клипа, които съм правил, но хората много лесно забравят хубавото. Визирам, примерно, как съм правил съм клип, как отивам да чистя беседка в град до София. С едно село. Купих си боя, отидох, замацах я беседката, нали, със свои приятели.
После направих, това беше наскоро клип за влогър, български влогър с парализа. Да. С церебрална парализа, едно момче, което качва съдържание и е точно като влогър. И аз просто му обърнах внимание, направих отделен клип за него, такъв вдъхновяващ, как наистина ето какви хора, реално погледнато, могат и се трудят, нали? И към зрителя бях попитал какво е твоето оправдание. А, това е супер. При такова видео такъв въпрос да има, да? Да, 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 да. Но тези неща ги изреждам просто да кажа, че някой път, когато обърна назад поглед и видя какво съм правил, и в същото време срещам някакъв дори присмех, ако щеш. Хейтерите, те са ясни, те винаги ще ги има. Но просто не се чувствам някак си мотивиран в момента да продължа да правя такива добри неща, които са били единствено за аудиторията и единствено едва ли не да възпитам нещо. Така ли ти влияе, не хейта, но отрицателните коментари, отрицателните реакции демотивират те? Как, или по-скоро как се справяш с това нещо? Ти си човек, който има голяма аудитория, това означава, че имаш много хейт. Като казваме голяма, говорим за стотици хиляди голяма, да, за зрителите ни, които не знаят кой е Чефо, да проверят един бърз Google, всъщност говорим за стотици хиляди. И когато си популярен в това пространство, очевидно има много хейтери. Това как ти действа на теб? Как се справяш с общо? Човече, задаваш си въпроса какъв е смисъл. Наистина, последния един месец, а може би и повече, аз си задавам въпроса какъв е смисъл на това, което правя. Защото ми писна да гледам евтини неща, които стават популярни. И има и един голям сблъсък в мен между това, че в крайна сметка искам и да се изхранвам с това. И за да привлечеш спонсори в своето съдържание, трябва все пак да бъдеш малко по-обран. Не може да казваш всички неща, които искаш да кажеш. Не можеш да се изправиш централно срещу всички, срещу цялата тази пошлост, която ни полива и разлива отгоре, нали, навсякъде. И точно това ми е трудното в момента, че за да се обера, за да мога да се изхранвам с това нещо, нали, не казвам това, което мисля спрямо това. А то е навсякъде. И това ти се отразява очевидно, че не го казваш. Това остава в тебе и те разяжда. В момента не ми е някак си приятно определено, защото пък хората, и вие знаете, че аудиторията е такава, че тя много обича ти да конфронтираш някого. Те просто са там, за да вземат пуканки, за да гледат, за да напишат отдолу: а, гледай как му го каза, леле, ти си невероятен, повече българи като теб, страхотен си, повече хора трябва да има като теб. И в същото време един такъв човек, хубаво, ще конфронтираш един човек, ще конфронтираш втори човек, трети човек, четвърти човек. И накрая какво ще стане? Твой образ е негоден вече за тези среди. И включително други български влогъри, според мен, са попадали в тази клопка да бъдат робове на желанията на своята аудитория. Това, между другото, много важно да се каже. Хората, които гледат кумирите си в YouTube, не оценяват това, което им дават те и колко много страдат тези хора, за да получаваш това съдържание. И по никакъв начин не го оценяват. Хубаво, че малко по малко тръгва културата на зрителя да подкрепя директно човека, който гледа. Да. Това с платформи, които директно се дават, как се води? Абонаменти. Абонаменти, а по-скоро парични средства дават. Това при тебе как се случва? Случва ли се изобщо? Успяват ли да ти донесат тези верните фенове някакъв тип приходи? Да, получавам и от тях, за което съм им, разбира се, благодарен. Аз съм се ориентирал по-скоро към спонсорствата на маркове, на брандове, и се радвам, че, нали, известни такива започнаха да се припознават с мен. Пак отново зависи какво съдържание правиш. Yeah. Просто има една тънка граница, която нарушиш ли я, никой няма да желае ти да застанеш със своето лице и да го рекламираш. Как се справяш с тия тъмни моменти, така, тия дупки, в които изпада един творчески човек, един творец с чувствителна душа, да го кажем с усмивка, но всъщност то не винаги е много весела тема? Ми, търсене ми е. Аз от известно време, бих казал, може би 15-20 дни, нещата тръгнаха много надолу в съзнанието ми. Успях да се разсеям, два пъти излязох от София. Пътя определено ме крепи и ме връща в
в кондиция. Но дети, оговорихме и преди ефира, ще мине, нали? Това, което е, ще мине. Въпросът е, въпросът е как, въпросът е какво ще стане след това. Да. С мен, с моя вкус, с това, което правя и дали това изобщо искам да продължа да го правя. Да, факт е, това не е задължително да бъде завинаги. Ти можеш да спреш някакъв момент. Това е хубавото, че ти си шефа в твоя канал. Много е хубаво и затова не искам да спирам от една страна. От друга страна, умишлено не съм влизал в YouTube трендинга вече втора седмица. Просто мен ми е болно и аз се изприщвам. Това е. Ти като човек, който се оголвал пред аудиторията и с психически проблеми, които си имал, и с всякакви неща, които си случвали, това според тебе по-силен ли те прави пред тях или по-скоро ти остава някакви дупки някъде, където можеш да бъдеш атакуван? Как го приемаш ти? Не, хората не са ме атакували за моментите, когато съм бил наистина искрен, но отново си задавам въпроса ми какъв е смисъл от това нещо, защото хората изключително лесно забравят и хубавото и лошото. И се иска някакси стоицизъм ти да продължиш да бъдеш максимално откровен с тях и да продължаваш наистина да навлизаш в такива по-лични моменти пред аудиторията си. За мен това е основата на това ти да си влогър и ти да имаш аудитория. Ти наистина да си безусловно искрен с тях. Отново нещо, което супер ме натъжава е, че виждам, че огромна маса от влогърите има изключително искрени и няма две мнения. Но има и такива, които маграм не им вярвам. Нито на приказките, нито за това кой ги, нали, спонсорира, как се изкарват парите и така нататък. Просто не им вярвам. А виждам, че хората им вярват. Има ли вече така фейк влог култура? Такъв явлението започва, на фалшивия имидж? Ми започва доста сериозно да се заформя. Според мен и неминуемо това ще расте и когато хората нямат сетивата и особено когато YouTube аудиторията е предимно млада, много често даже малка, то се личи в самите коментари какъв наивитет има в тях. И това ми е малко тъжно понякога. Интересно. Ти отскоро практикуваш така, може би и за психически баланс и за здраве, практикуваш метода на Wim Hof, уважавания от нас Wim Hof. Разкажи малко какво представлява за хората, които не знаят и какви са ползите, които ти дава. Посланник на Wim Hof. Да. Аз започнах с този метод, понеже така страдам от запушване на носа от няколко години и определено този метод дава положителен ефект. И много е важно това, че той реално погледнато ми изчиства съзнанието и ме вкарва в един хубав ритъм. То е малко като йогата си го представете или като някое хоби, което практикуваш всеки ден. Няма ден, в който аз да не правя Wim Hof метода и той се състои от три неща. Първото нещо са дихателните упражнения, които са рано сутрин на гладен стомах. Ти ги правиш без... на гладен стомах, без да си ял. Около 15 минути с тях насаждаш, нали, оксидираш тялото си, алкализираш го също. И втората част от метода са студените душове. Студените душове, които могат да бъдат така от 1 минута до 10 минути, зависимост колко издържаш. Там идеята е насилствената медитация. Т.е. ти чрез тях... Насилствена медитация е чудесен термин. Да. Едно ниво над Ошо е динамична, насилствена е супер. Патентовай го, ако е твое като български вариант. Насилствена медитация. Някъде го бях чел. Супер звучи. Близка е до динамичната медитация, да, където ти трябва реално погледнато да се отпуснеш и да не мислиш за нищо, докато правиш нещо. Да. Тук идеята е студа да те брули и да не знаеш къде си. Да не можеш да мислиш за нещо. Да, но да се отпуснеш, да се отпускаш, да се отпускаш, да се отпускаш и наистина този студ ти го забравяш. Да. И така бях стигнал до 10 минути между другото на леден душ, ама вкъщи аз съм в нова кооперация на първия етаж. Леж студена е водата, просто не мога ви опиша колко е. Те издържах до 10 минути. И вече стигнах в момента, в който си казах, нека малко да все пак и да ми е комфортно и ги свалих на 5. Така че в момента, правя около 6-7 минутки студен душ на ден, което за мен вече с моето умение за 10 е супер и си излизам енергизиран, зареден, освежен.
Отрази ли се на имунитета ти това нещо? Е, това нещо е велико. Аз бях супер болнав човек. Само преди година постоянно я гърло, я нос, отвратително. Това беше супер кофти период и се чудих как да му повлияя. То диети ли не бяха, витамини, а бе, какво се сетиш? С това нещо просто нещата се промениха. Аз не съм боледувал да чукам на дъброто, както практикувам този метод, защото ти даваш такъв стрес на съзнанието си, на тялото си, но то е контролиран стрес. И когато си вземеш януари месец един 7 минути, 10 минути студен душ, нали, ще се разболееш ли когато излезеш навън с яке? Няма да се разболееш. Просто много, много калява, наистина. И откакто го практикувам, единствено една корона ме повали, където там няма бягане. Много силен, силен противник е там. Там няма мърде. Нит Вим Хоф помага, нит никой. Хубаво е да споменем все пак Вим Хоф, известен като Айсмен. Да. Човека, който веднага може да намерите в безкрайния интернет, се качва на едни високи планини по къси гащи, гол до кръста. Прави огромни преходи, завира се в най-студените езера, плува в тях, докато пее песни. Да, и е много важно да кажем, че той е рекордьор на Гинес по няколко дисциплини. Да. И издържал е... И с жега и с студ. Точно така. Да. 2 часа издържа в ледена вана. Въобще беше прекусил някаква пустиня без да пие вода. Той е чудовище просто. Имаш ли желание някой ден да се срещне с него? Може да направиш видео, той сега, защото избухна с видеа с ютубъри. Човече, ти, а даже един българин между другото го е. Не съм виждал. Да, казвам ти. Аз бях не толкова да го направя, обаче си рефъндах парите. Бях инвестирал да отида на курс на Summer Camp, на летен лагер с Вим Хоф за 5 дни в Испания, юли месец. Просто на така втора инстанция прецених, че парите, които ще дам за това, а те никак не бяха малко, така биха отишли за нещо по-велико от това. Просто наистина не беше малка сума, но когато го видях тази възможност, много се вдъхнових. Но е реално, да, реално е да се срещнеш с този човек, да изкараш няколко дни с него и със сигурност ще бъде едно преживяване, което ще ти остане за цял живот. Пожелаваме ти го. Риска обикновено на такива неща винаги съм си мислил, че хората са склонни да издигнат в култ личността, която е докарала метода, а не толкова да се занимават с самия метод. И колкото и мен да ме кефи Вим Хоф, и защото като цяло хора, които правят готини здравословни алтернативни техники, е много лесно, ако си малко по-млад и не да кажеш, този човек е пример за мен. Да оставим човека на страна, да се съсредоточим върху метода, дали го виждате от Чефо, който го е видял от Вим Хоф, дали от нашия приятел Кирил Радев, който популяризира Вим Хоф метода доста в България, дали някой друг. Метода е важен. Другото отиваме в разни култ, такива судо култове, в които казваме, един човек знае истината и това е, нали, цялата работа. Прав си, тук нямам какво да добавя, абсолютно. Как би обяснил на хората в такова ежедневие с толкова много стрес, ти доброволно се подлагаш на още повече стрес? Как би го обяснил това, нали? За човек, който му струва тази концепция супер странна? Говорим за човек, завършил актьорско майсторство в България. Той се подложи на толкова стрес доброволно. Да, и това е така. Просто ме кефи това, че това нещо учи на непримиримост. Бе, няма събота, няма неделя. Това го правиш всеки божи ден, това става част от теб. И това много ме кефи, че се чувствам силен по този начин. Защото ако не го направя, все още такъв случай не е имал. Само, нали, като ме изпра короната, имах 2-3 дни, дето нямаше как, нали, да взема студени душове. Но това е, просто чувствам се силен по този начин. И наистина много изчиствам, момчета. Пробайте вие. Първо така по 5 секунди, после по 10, после по 15 и рефрешвам много. Аз съм пробвал дихателните аспекти за студа, още боря се със себе си, аз имам особено отношение към студа. Но това е за друго предаване. Да. Добре, а всъщност каква реакция получи ти от феновете на канала ти, когато направи това видео, в което разказваш повече за Вим Хоф? Видяхме те как влизаш в морето и така реакцията нататък. Реакцията беше прекрасна, изключително много. Така хора с крайно любопитство към метода, че на лично съобщение, че Чефо, нали, как да направя това, ама ти как направи това, еди какво си, еди що си. Останах очарован, за мен това е съдържание. Смисъл, когато можеш да предадеш една такава информация и едно такова знание на хората, които те гледат, аз по този начин се чувствам истински щастлив, не само когато ги разсмивам. И така, реакцията беше много добра.
Много яко. Какво друго правиш за здравето си? Ти си доста спортуващ човек, активен. Да. Как се храниш, какво тренираш? Тренирам така редовно на фитнес ходя. Почнах да играя и тенис на корт, понеже с така картите за много спортни обекти, да не ги рекламирам. Да, да. Можеш да правиш изключително много неща. Така че се зарибих и по тенис на корта. Пробвах ски за първи път преди няколко дни през живота си. Научих се за 2 дни, благодарение на едно ски училище. Не да правя някакви бесни слаломи, но си беше полезно за мен, че стъпих и не се пречуках и не си счупих краката. Хубаво е това. Да. Чуд имаше да можеш да дойдеш на гост, не мога. Реално погледнато с фитнеса съм най-редовен. Да. Това е нещо, което правя 4 или 5 пъти в седмицата. И, колкото до храната, чистичко си ям, не мога всеки ден да читвам, доста месо, доста рис също, нали, картофи, такива хубави масивни въглехидрати, сладко много избягвам, хляб много избягвам. Общо взето редовните обикновените неща, които ще чуете от спортуващ човек. Да, много интересно как това го обсъждахме и с Никола, между другото, в първия ни епизод на 180 градуса, че всъщност се промени доста стереотипа за човек, който ходи на фитнес. И ако през 90-те и началото на 2000-та беше винаги дути батки, кажеш фитнес, всеки каже, много си слаб, брат, ти верно ли ходиш на фитнес, ако изглеждаш както ти изглеждаш, както аз изглежда. Да. Сега някакси се промениха нещата и човек може да е просто фитнат, да е добре изглеждащ, да, лин по-скоро, да. По-малко мазнини и така нататък. И да каже, ходя на фитнес 5 пъти седмично, без някой да го попита, а що не си огромен. Аз и не мога да кача. Аз не мога да стана такъв. Просто организмът ми не ми го позволява. Има методи. Чували сме за методи. Има си метод за всичко. Има, да. Така че можеш, ама... Метода Шварценегер, да почна да практикувам. Ами, Чефо, много ти благодарим за това гостуване и аз ти пожелавам най-искрено да излезеш от менталния окоп, в който си влязал. А, не, ментално вече, да ти кажа, се чувствам излязал, да. Понеже вече имам много нови посоки в съзнанието си, които... Какви са новите посоки? Да разгърна. Дай ни малко от бъдещето. Свързани са пак с някакво ново съдържание, което да правя. И отново, нали, споделям, че аз се чувствам най-щастлив, когато съм на път и когато пътувам. И просто има моменти, в които си казвам, че тук никого не искам да виждам. И тези моменти ме връщат обратно към моето си аз, така че тези моменти трябва да зачистят. Да очакваме ли Travel Walk? Да, но той, надявам се, да не е до Шумен, до Разлог или Перник, за някакви по-хубави дестинации. А Перник си е локация? Локация? Да, няма спор. Просто сега вече отварят границите, живот и здраве ще овладеем пандемията, така че искам се изстрелвам навън. Пожелаваме ти успех, Чефово, с всичко, което захвана, защото знаем, че ще бъдеш ти така или иначе и няма какво да се притесняваме, пък хората, ако искат, ще гледат. Мерси, пичове. Благодаря за поканата. И ние ти благодарим. Това беше Cod Health TV. Тя продължава да се излъчва. 180 градуса се приключва. Бъдете здрави и не се страхувайте от студеното. Чао!